Вдишвам дълбоко въздух. Вирусът изпълва белите ми дробове. Издишвам пак вирус. Заразявам всички наоколо. Няма здрав нито един. Не се вижда спасение от този смъртоносен вирус. Пандемията е заляла целия свят. Някъде в далечината вижда малка, мъждукаща светлина. Озарява целия небосклон. За секунди става светло. В душата се прокрадва лъч надежда. За чистота, за спасение, за изходен път. Продължавам да дишам и издишам заразен въздух. Питам се, има ли спасение от най-смъртоносния вирус на света – греха. Като лавина е залял човечеството. Вирусът на греха ни е заразил и ни е превзел. Негов плод са очността, войните, убийствата, изнасилванията, омразата, лъжите, изневерите, пошлостта, хомосексуализма, абортите, егоизма, суетата, високомерието, зависта, клюкарството, одумването, магиите. Пропихме земята с кръв, напълнихме затворите и гробищата също. Нашият Бог продължава да е мамонът. Кланяме се на Негово Величество парите. Продаваме себе си, за да си купим малко временни удоволствия. А смъртта ни чака зад ъгъла. Ваксината обаче се появи. Роди се в едно малко градче на изток, Витлеем. Там, сред животните, в голяма бедност се роди Богът човек Исус Христос. Той е Спасителят. Спаси ни от греха, от нас самите. Донесе вечен живот и ни показа как да обичаме като Него, как да прощаваме, как да живеем с радост при всякакви обстоятелства, как да се смирим и да разберем, че сме само цвят, който бързо прецъфтява и мястото му не го помни вече. И макар да сме за кратко тук, на земята, сме безкрайно възлюбени. Ние сме венецът на творението, най-важната част, господари на света. Как да го управляваме обаче, за да прилича повече на райска градина и по-малко на разрушено бунище? Как да живеем без страх, че утре е мираж? Няма лесна рецепта за живот без вирус, но има правилна посока. Вяра, която да замени страха, надежда, която да подмени песимизма, любов, която да покрие множеството грехове. И един вътрешен мир, надхвърлящ всяко едно обстоятелство. Спокойствие, което идва отгоре от един любящ Бог и не е свързано с обстоятелствата. Една увереност, че на мен е поверена земята тук и сега, или да я подредя, или да я разруша. А така също са ми поверени и хората в моя живот. Да ги обичам, почитам, да им искам прошка и да им прощавам, да се грижа за тях и да им се усмихвам, да ги изслушвам и да им помагам. И да седна с тях на една маса, да споделя хляба и солта, а така също и радостите и тревогите, да се посмеем заедно или да поплачем заедно, но да сме заедно, защото когато сме заедно, тогава сме силни. Никой не може да премине сам през този живот, нуждаем се едни от други, всеки ден.